Здравейте отново! Вие сте с YouTube канала Българ. Следващите няколко видеа са вдъхновени от Джоко от Ями Ями и от Миро от Готвени за начинаещи. Може би сами се досещате, че направим няколко неща, които са много вкусни за хапване. Зимният период е много подходящо време за тези неща. И така съвсем на прима виста ще направим луканка, бабек, шунка, шпеков салам и още няколко традиционни български ястия, като кюфтенца, кебабчета и такива подобни. Сега се залаваме за работа. Така, в днешното видео ще ви представя моят начин на приготвяне на кюфтета и кебабчета. Традиционна българска храна. Сега аз вече съм смелил месото. Какво е важно на този етап, което трябва да знаете? Месото, което съм използвал е свинско и в него има 20% сланина. Така, за каймата за кебабчета съм използвал средната решетка на машината. Тази. А за месото на кюфтетата най-едрата решетка, която има в комплекта. Този размер. Идеята е, че консистенцията, която е необходима за приготвянето на кебабчетата, трябва да бъде малко по-плътна. Друго, което според мен е важно, което е важно да се знае на този етап от приготвянето е, че месото, сланината трябва да не бъдат на повече от 3-4 градуса температура. Тоест, каквото и да правим с тази кайма, ако температурата в помещението е по-висока и по-бързо се стопля, по-добре правим един етап, прибираме в хладилника, след като достигнем необходимата температура, изваждаме и пак. След това ни предстои да приготвим подправките и да започнем хубаво да умесваме тестото. Каймата, извинете. Така, ще се видим след малко. Пропуснах да споделя нещо много важно, именно преди да започнете да мелите месото, всъщност дори и след меленето може да се направи това, но претеглете добре колко тежат пропорциите, за да можете после правилно да прецените грамажа на теглото на подправките, които ще бъдат сложени подправките.
твой карма. Слушна машина мери живота ни, всеки напредва на таб без глава. Никой не може да мисли повече, защото участва в тая игра. И никой не пита защо. И никой не пита защо. И никой не пита защо. Това е машина за месо. Защо? И никой не пита защо. И никой не пита защо. И никой не пита защо. Машина за месо. Много вечета стъпват около големи надежди от ниско ниво. Всичко това е част от машината, гадна машина и то за месо. Много тела мачкат трамваите, силна енергия загива така. Разливат се новостите като по релсите, някакъв тип си мелика има. И никой не пита защо. И никой не пита защо. И никой не пита защо. 2, 3, 6. Това е машина за месо. Каймата, другари, е част от народа месо. Да спи как казана така. Едни са гаднярите, други са по-горе. Никой не пита твой карма. Слушна машина мери живота ни, всеки напредва на таб без глава. Никой не може да мисли повече, защото участва в тая игра. И никой не пита защо. И никой не пита защо. И никой не пита защо. Здравейте отново на следващия ден. Каймата вече е престояла в хладилника 24 часа, след като беше умесена с подправките. Най-важното, което искам да споделя е, че след като смляхме месото, каймата беше с температура около 3-4 градуса. Добавих солта и започнах да меса. Месих докато месото придоби форма като структура на гъба. След това добавих останалите подправки. След това започнах да добавям по-малко бульона. Значи, подправките ще бъдат написани отдолу под видеото за кифтенцата и за кебапчетата. Но най-важният момент тук е месенето. Значи, каймата трябва да се меси доста време, за да може да усвои бульона и подправките да се разпределят равномерно в месото. Месим докато стане лепкаво. Буквално да вземеш топка месо от контейнера и той да остане на ръката. Както видяхте в предишните кадри. Сега ще премеса още веднъж двете кайми и ще ги върна обратно в хладилника за още 24 часа. След това ще видите как оформяме кифтенцата, как оформяме кебапчетата, как ги подреждаме и как ги съхраняваме до момента, в който ще бъдат консумирани. Това естествено тук ще продължи няколко дена, но за вас ще е просто няколко секунди или минути. Така, започваме с каймата за кебапчетата. Консистенцията е много добра. По принцип в месото може да се сложи до 25-30% течност, но аз слагам 10%. Въпреки това стават сочни и много приятни за ядене. На вкус, разбира се, всеки може да добави или да отнеме част от подправките, така както на него са му приятни.
или на околните около него. Аз лично се съобразявам с групата, с която ги консумираме най-редовно. Но въпреки това, вкусът е уникален. Така. За това говорих. Просто каймата си стои. Пръстите са неразтворени. Това е най-важният момент при правенето на кефтета и кебапчета и въобще каквато и да е кайма. Накрая подреждам каймата по начин, по който да стане възможно най-малко въздух вътре. Така, притискам. Даже ако желаете, може да вземете така цялото парче и да го ударите един-два пъти вътре в контейнера. По този начин въздуха от това голямо кефтенци сам излиза. Така. Кебапченците са готови. Сега започваме с кефтенцата. Второто месо го правим също така и от гледна точка на това, че да могат поправките, които вече са попили в месото, още по-добре да се разпределят по целия обем на месото. Перфектно. Някои също използват машини, за да смелят каймата, но при количествата, които ни приготвяме обикновено, не е необходимо. Отново оплътняваме, така че да не остане въздух. И така. Следва да приберем отново в хладилника и да изчакаме още 24 часа. И така, след още 24 часа започнахме да оформяме кефтенцата. Аз тук съм си приготвил една мярка, която е точно 70 грама, малко водичка. И сега първият ред вече е готов. Следва да ги намажем. И продължаваме нататък. Да ще ви покажа как оформим кефтенцата. Не знам дали това е най-лесният или най-бързият начин, обаче на мен ми допада, тъй като всички кефтенца впоследствие стават еднакви и е приятно за окото. Човек като погледне труда си след това. Тъй като ще бъдат замразени, обикновено между пластовете, между редовете, винаги поставям целофан за пекане с цел да може по-лесно да се отлепя. Последствие като дойде време да се консумират. И така. Ето го въпросният целофан. Измервам си тук. Дължината, която ми е необходима.
Това би трябвало да ми стигне за 2 реда. И просто го поставям по този начин. Сега. С водичка малко ръцете. След това загребваме каймичка. Толкова, че да се запълни дозата или мярката равна на повърхността. Сломи лекичко, да излезе от въздуха отвътре. И с рязко движение или с резки няколко движения тенцето излиза. След това потупваме, оформяме, потупваме, оформяме. И кюфтенцето е готово. Ставаме го на мястото му. Продължаваме натам. Така. Другия вариант, ако някой му се занимава с мерки точни и така нататък, може да се вземе къс кайма, да си го направи на топче, хубаво присова, за да излезе въздуха. След това се овалва така. И пак с потупване се оформя кюфтенцето. И така, продължаваме нататък. А вие след малко ще видите как се оформят кебапчетата. Съответната кайма. Дойде време за кебапченцата. За целта ще използваме уред като този, който се използва в принцип за пълнене на луканки, карначета и най-различни такива косотии. Сега внимателно ще запълня каймата вътре и ще ви покажа как става. За тези, които нямат такава машинка, накрая винаги оставя едно кюфте и ще ви покажа как става ръчно. Много интересен и много лесен начин за правене на кебапчета. Сега да почваме да пълним машинката. Така, правим тенца и ги напъхваме вътре. Стараем се да не остава въздух. Тези машини по принцип правило, дори каквото и да се прави с тях. Запълва се така, че вътре да не остава въздух между пластовете и кайма. Тази приставка я слагаме без фунийката, която е допълнителна за нанизването на червата, тъй като сме преценили, че отвора, който остава, е диаметъра, който ни е подходящ за кебапчетата. Първи кебапченците. Общо взето това е дължината, която ни строила.
Става сравнително бързо. Сега се включвам отново с обещаното последно кюфтенце, което остана в машината и не може да бъде избутано от буталото. Сега взимаме найлоново пликче или от целофан, намокряме отдолу повърхността, за да не се лъзга много. Намазваме го лекичко с олио и слагаме кюфтенцето отгоре върху него. След това завиваме така. И по лекичка избутваме. Кебабчето вътре. С такива движения. Отваряме пликчето. И ето едно прекрасно кебабче. Ставаме го на мястото му и с кебабчетата сме приключили. И така, скъпи приятели, дойде момента на истината. Тук са... Яне! Пали бе! Я пегам от такива работи. Точни? Точно. Така трябва. Ето. Пипи. Не слони. Верно ли бе? Думай. Не може да е много хубаво. Направо е перфектно. Верно да снимам. За Кирчо малко сол. Ще трябва тия кюфтета. Не, добре са. Така. Уникални са бе. Да няма такива, да не чуват простите махи. Ти ме... За кимиона ми говориш. Няма го усещам веднага. Уникален е. Браво, господин. Препоръчваме ви да направите сами вкъщи същото нещо. Не може да направите сами вкъщи също нещо. Няма как да съжалявате.